Сами разбирате, че когато една икономика търпи щети, петата в света с 200 милиарда до сега за нощ, това не може на по-малките колелца да не се отрази. Големия капитал, колегите тук ще ви кажат, ще намери начин тези пари да си ги избие. Тук идва голям риск за кохезионните фондове в момента. Когато една голяма държава се тресе от политически кризи, когато виждате в управляващите им партии тече истинска битка, това генерира нестабилност със сигурност. То голяма. Дори факта сега, че Великобритания казва да, ще напуснеме, ама кога ще напуснеме, ще ви кажем по-нататък. До септември ще правим избори, после ще дойде нов премиер, после той ще прецени как и по какъв начин да преговаря. До тогава няма да напускаме европейските институции, може би и по-нататъка. И в същото време тези условия ние трябва да гарантираме една стабилност на Европейския съюз.